Имало едно време един цар. Той сложил един голям камък по средата на царството си и се скрил да наблюдава. Оттам започнали да минават различни притворни, търговци, хора, войници от неговата свита. Всички те с очудване гледали камъка и критикували царя, шушукали помежду си, казвали си как е възможно точно тук, по средата на пътя, царя да не обърне внимание на този камък, да не го премахне. И всички те негодували, докато един ден оттам минал един беден селянин, който носил в ръцете си две торби с провизии. Селянин стигнал до камъка, при което оставил торбите и започнал да се напъва да избута камъка от пътя. Напъвал се, било му доста трудно, но в крайна сметка успял. Изправил се и поглеждайки надолу, видял, че там има една кожена торбичка, която като отворил, видял, че е пълна с жълтици. Селянин се очудил, почнал да гледа настрани. В един момент видял вътре една бележка и там било написано: всички тези жълтици са за човека, който избута камъка от пътя. Уважаеми приятели, мисля, че е крайно време да осъзнаем, че няма как да променим хората във външния свят, няма как да променим обстоятелствата, държавата, всичко, което някак си ни дразни. Проблема е вътре в нас. Нека да поработим, откривайки камъните отвътре в себе си и да ги примахнем оттам, защото това е наша лична отговорност. В момента, в който сторим всичко това, някак си по чудо, всички неща, които ни дразнят във външния свят, ще изчезнат. Хората ще се променят и мястото, където живеем, ще стане по-красиво и по-приятно за нас.